Ти не си се отказал. Ти просто си сменил зависимостта. Мислиш си, че си спрял наркотиците. Поздравления! Но имам един въпрос към теб. С какво ги замени? Много хора не лекуват зависимостта. Те просто сменят веществото. От хероин към алкохол, от алкохол към хазарт. Въпреки че хазартът не е вещество, а е поведение. Но често става и това. От амфетамини към безкрайно скролване. От една зависимост към друга и така нататък. Проблемът никога не е бил в самото вещество. То е било начин да избягаш от срама, болката, скуката, самотата или каквото там те мъчи. Ако не се лекува причината, умът винаги ще търси заместител. Винаги ще търси лекарство на болката. Ще търси нова упойка. Истинското възстановяване не означава да спреш веществото. Означава да се научиш да живееш без нуждата да бягаш от себе си. Да понесеш емоциите си, да изградиш нов живот. Запитай се честно, от какво всъщност бягаш? Защото ако намериш причината, нуждата от заместители изчезва. Ако това видео ти даде повод да се замислиш, сподели го. Може да помогне на някой, който все още вярва, че смяната на веществото е решението. Дай един лайк, последвай профила ми за подобно съдържание и очаквам твоите коментари. Желая ти прекрасен и най-вече трезвен ден. Чао, чао!